Дай. Гараж! И той ще шибне, ще смачка кутийка бира в главата си. Не е ли прост? О, колко си прост. Слага защитния пес и го там. Дай му още! Дай аз да пробвам. Дръжте! Обърни го. Чакай. Дайте Има ли белек? Дайте. Снимай се. Чакай малко! Да, чакай. Джинкет, брат! Как се налагат кутийка бира? Гарга, дай на тебе. Ти било забавно. Да, капаш. Не, тук не. Да, ромото. Чакай да изпъх малко си. Нагъзи се. Опуската отстрани. Дай на той тъпъс.